Как губим връзката с себе си? Лесно спираме да слушаме себе си, да слушаме вътрешния си глас. Всъщност вътрешния ни глас е това, което ни се иска, това, което ни идва отвътре да направим, Това, което си е най-нашето. това, което е така, отвътре си ти идва. Къде да отидеш, с кой да се срещнеш. Как спираме да слушаме този вътрешен глас? Понеже вътрешният ни глас е много тихчък. Всъщност вътрешният ни глас е толкова тих, че всеки го чува само за себе си, само той. Нещата, които са направени в матрицата, крещят. И не само крещят, тръбят навсякъде за нещо. Външния свят постоянно Интереси. крещи. Търсят някакви интереси, които Абсолютно. ти си свързан с тези интереси. Защото трябва да Какво бъдат да си обслужвани. купиш, къде да отидеш, кое е хубаво, кое е лошо, кое е модерно, кое е смотано. И всъщност тези външни крясъци ограничават възможността да чуем себе си и какво на нас всъщност не се иска. Какво може да направим, за да започнем пак да си чуваме вътрешния глас? Оставаме за няколко минутки насаме с себе си. Повече, чувал съм доста пъти, хора казват, не мога да заспа без телевизор или без телефона си, не мога да стоя няколко минутки. Ето това е първата стъпка. Да се отървем от всичко външно и да останем насаме с себе си. Или с себе си и природата. Това не се изключват двете неща, защото ние сме свързани с природата, не с телевизора. Но това оставане със себе си да е абсолютно съзнателно, да е с цел да се попитаме как се чувстваме, как се чувствахме вчера, ако сме се чувствали зле, променихме ли нещо или обвинихме ли някой, ако сме обидили някой, да се сетим, че всъщност ние носим отговорност за всичко.